нашите приятели. Това е третата ни среща за месец октомври. Тя ще бъде по-различна от всички останали, защото предстои да излъчим обзорния филм за шестото издание на Световния шампионат по фолклор World Folk 2016. Музикалният форум се проведе на Южното българско Черноморие през лятото от 18 до 28 август и в него участие взеха над 100 фолклорни групи с 2000 изпълнители от България, от Русия, от Иран, от Босна и Херцеговина. Атмосферата беше невероятна. Надяваме се, че ще успеете да я усетите през следващите минути, така че насладете се на филма, който направихме за този невероятен музикален форум. Световен шампионат по фолклор World Folk 2016. Под мотото «Фолклорът – живата памет на човечеството» се състоя тази годишното шесто издание на най-високия форум от шампионатната система на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Шампионатът се проведе под патронажа на Националната комисия на Република България за ЮНЕСКО. Домакини бяха едни от най-колоритните български черноморски градове – Бургас, Несебър, Обзор, Свети Влас, курортен комплекс Слънчев бряг. От 18 до 28 август 2016 година участие в авторитетното музикално събитие взеха повече от 2000 певци, танцори и музиканти от над 100 фолклорни състава. Регламентът на Световния шампионат по фолклор World Folk е основан на конкурсния принцип. Превърнал се в стимул за високо качество на сценичното представене, състезателният дух привлича за участие в шампионата фолклорни изпълнители от цял свят. С Дмитрий Райтов сме дует отскоро. Специално за този шампионат подготвихме програма и това е нашият първи голям конкурс. Тук сме за втори път. Работихме много и сме тук отново и сме щастливи. Чувстваме се като у дома си. Большинството от децата са за първи път в България. Чувстваме се на място, както се казва. Прекрасна фолклорна атмосфера. Привилегия за изява в World Folk имат състави и индивидуални изпълнители, получили специална препоръка за участие в форума. Не съм за първи път в България. През май тази година бях в Велико Търново. Там много ми хареса, получих награда и бях поканена да участвам на световния шампионат. Бяхме поканени на националния шампионат по фолклор. Имаме златен медал, след това световната купа по фолклор сме носители. Първите от излъчването в Велико Търново през май месец. И по препоръка на Европейската асоциация на фолклорните фестивали се включихме в Световния шампионат по фолклор. Състава ни участва за пети път в Световния шампионат по фолклор. Изпуснали сме само първото издание, защото тогава участвахме на Европейски шампионат, номинирани с златен медал и с номинация за участие в Световния шампионат по фолклор. Пета година вече сме на форума, от което сме много щастливи. Основатели и организатори на Световния шампионат по фолклор World Folk са Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО, Световната асоциация на фолклорните фестивали и Световната фолклорна академия. Форумът се проведе с подкрепата на общините Бургас и Несебър, десетки организации и институции, партньори от бизнеса и получи широка медийна разгласа от голям брой печатни, електронни и интернет издания.
Чрез дейността на основния медиен партньор интернет телевизия Еврофолк и с това шесто издание, световният шампионат по фолклор продължи да се утвърждава като съвременна структура за съхраняване и популяризиране на фолклорното музикално изкуство. Наживо в глобалната мрежа бяха излъчени всички официални церемонии и сценични изяви на участниците. Изпълненията на отлично представилите се фолклорни формации ще бъдат включени в различни филмови и рекламни продукции и излъчени от десетки телевизии в национален и световен ефир. Началото на 6-я световен шампионат по фолклор World Folk беше поставено с официално откриване на 19 август на сцена Амфитеатър в Стария Несебър в присъствието на участници, официални лица и пълния състав на журиращата комисия. Церемонията стартира с приветствие от името на кмета на община Несебър Николай Димитров. Уважаеми организатори, скъпи участници, за мен е чест да ви поздравя по повод провеждането на 6-то издание на световния шампионат по фолклор World Folk 2016. Бих искал да поздравя Европейската асоциация на фолклорните фестивали за официалното и членство в структурата на ЮНЕСКО. Това е високо признание за дейността, която асоциацията развива за съхраняването и популяризирането на световното културно наследство. Подчертавам задоволството си, че 6-ят световен шампионат по фолклор World Folk се провежда под патронажа на Националната комисия на Република България за ЮНЕСКО и за свидетелствам подкрепата на община Несебър към усърдието на организаторите от Европейската асоциация на фолклорните фестивали за осъществяването и развитието на шампионата. На добър час, Николай Димитров, кмет на община Несебър. Радвам се да приветствам участниците и организаторите на 6-я световен шампионат по фолклор. Днес тук е очевидно, че съхраняването на традициите и близостта до своите духовни източници е залога за вечен живот на всеки народ. Душата на различните нации, сърцето на всеки народ е в неговите мелодии, песни и танци, които се предават от поколение на поколение, от баща на син, от майка на дъщеря. Днешният фестивал има правото да се нарече фолклорна феерия, празник на музиката, светлината, доброто и приятелството. Късмет! Скъпи приятели, до организаторите, участниците и гостите на 6-я световен шампионат по фолклор World Folk 2016 е изпратен поздравителен адрес от господин Боил Банов, заместник-министър в Министерство на културата на Република България. Приветствието се казва. Уважаеми дами и господа, скъпи приятели, за мен е удоволствие да ви поздравя по повод откриването на 6-я световен шампионат по фолклор World Folk 2016. Приветствам усилията на Европейската асоциация на фолклорните фестивали и нейните партньори за организирането на този мащабен форум за популяризиране на културното многообразие и за насърчаване на междукултурния диалог. Пожелавам успех! На добър час! Боил Банов, заместник министър на културата. За мен е чест, че мога да ви приветствам на тази хубава сцена, в този невероятен град, културно наследство, което е признато в ЮНЕСКО. Тук е мястото, където да се открие последният по ранг шампионат в шампионатната система на Световната асоциация на фолклорните фестивали. Тази година в шампионатната система участваха над 2000 групи, повече от 30 000 участника и това е върха. Най-силният, най-големият фестивал. Тук ще разберем кой ще стане световен шампион за 2016 година. Официално откривам 6-я световен шампионат по фолклор World Folk. Да ви е честито, да сте живи и здрави! Общата мисия на организатори и участници да се запази фолклорното наследство и да се предаде на следващите поколения намери израз в тазгодишното мото на световния шампионат по фолклор World Folk – фолклорът – живата памет на човечеството. Тя е жива и няма да угасне. Точно искахме днес това да покажем. Най-малкият участник
е викториката на 5 и до нея е ръководителката на 64. Разлика от 60 години. Да, разликата от 60. Хубаво е самото поколение, което идва отдолу, да заживее с тръпката. А ние го сетихме днеска в децата си. Определено е жива памета. Много се радваме, че не само ние, но и страшно много деца вече участват. И във всички фестивали виждаме, че младото поколение почти се изравнява с възрастните хора, а докато това го има, ще е жив и фолклора. А докато е жив и фолклора, ще бъде и България. Фолклора трябва да се поддържа. Това е лицето на всеки един народ и на всяка една държава. Това се опитваме ние да направим, за да може да се запази, да продължи напред и да се предава и на следващите поколения. Ние учим латвийски и ирландски народни танци. Аз живея в Ирландия от 15 години и се старая да поддържам латвийската култура. Може да се каже, че отнесох в Ирландия латвийската култура, за да може някой, а може би някой от тях, някой ден да продължи да преподава и да обучава други деца. Така културата и танците няма да изчезнат. Считаме, че фолклорът е богато наследство, защото винаги е имало нужда да се оттласнеш. Трябва да има основа, на която да се построи и развие личността на човека. Ако малките деца не познават своята култура, значи не познават нищо. Аз преподавам в Института по култура и съм автор на учебници по музика за начално училище. В тези учебници се старая да предам на малките деца любовта и уважението към културата на своя народ още в малка възраст. Защото чрез уважението към културата на своя народ се учим да се отнасяме уважително към културата на другите народи. Това е мощен обединяващ фактор за съхраняване на света, на нашата планета. В израз на добра воля за приятелство и мирно духовно общуване се превърна дефилето на участниците. Едно от най-колоритните събития в рамките на 6-я световен шампионат по фолклор. След кратка музикална програма на Централния площад в Обзор, шествието на нациите премина по главните улици на града домакин. Thank you.
Едни от основните цели на световния шампионат по фолклор World Folk са да създаде условия за приятелско общуване между различните етноси и да осигури място за изява на участници от различни националности и от различни възрасти от цял свят. В отговор на завещания от дедите дълг да се съхраняват традициите, бяха представени уникални образци от духовната и материалната култура. Ние изпълняваме автентичните песни от Глогово. Те са повече в размер 5-8 и 9-8. Весели са нашите песни, не са тъжни, ритмични са, играем си ги на кора, все още са пети по сватби, по всякакви такива тържества. Традицията на България трябва да се предава. Работа има, няма време за сватби. Сега направим годежда тази неделя, до другата неделя ки направим сватба. Пресъздадахме сватбата от края на 18-ти, началото на 19-ти век. Съхранена и я представихме така, както била в миналото. Това са автентичните голямобеловски празнични дрехи. Костюмите, които виждате, са на възраст повече от 100 години. Запазили сме ги в този вид и ги използваме да обличаме младите хора с тях. Имаме снимки на сватби, които са от 1902 година, дори и по-напред. И сме гледали по същия начин да са облечени и ние, и децата, и младежите, защото просто нямаме народно носило от този тип, който е позната за България. Съвсем различни сме. Дрехите са ни от типа на градските дрехи. Просто нямаме аналог. С какво си го обяснявате? Ами да ви кажа, Голямо Белово е било изключително икономическо, културно и духовно средище. И защото е имало хора, които са пътували по Европа тогава, нали, за времето. Всички учители, които са били в местното училище, са били участници в читалищните състави. Представяме се с цел да съхраним автентичното, фолклора, песните, танците, обичаите, които са ни оставили нашите предци. Носията е типична лясковска носия. Само в нашето село е това. Съседните села имат близки като нашите носии, но това е само наше. Пази се носията, тачи се. Когато в семейството се роди момиче, то получава с раждането такава носия. Оценителната система на световния шампионат по фолклор World Folk е изградена върху основата на правилата за оценяване на световната ранглиста по фолклор. Оценките от представянето на колективите са валидни и за класиране в световната ранглиста по фолклор. Журито присъди награди в 9 жанрови категории и в 2 възрастови групи по 3 критерия – сложност и техника на изпълненията, визия и сценично поведение. Наградният фонд включва грамоти за достойно представяне, дипломи за съществен принос за съхраняването и развитието на световните фолклорни изкуства, званията Откритие и Лауреат, титлите Маестро и Маестро Академик за художествени ръководители на изявени творчески състави, дипломи за приемственост между поколенията на името на създателя на музикални празници Еврофолк и шампионатната система на ЕАФ Илиан Николов, златни, сребърни и бронзови медали в отделните категории, както и титлите Световни и вице-световни шампиони по фолклор. За четвърта година председателския пост журиращия състав беше поверен на професор Николай Кравцов, заслужил деятел на изкуствата в Русия, кандидат изкуствовед, декан в Санкт-Петербургския държавен университет за култура и изкуство, лауреат Золотой книги Отечества, членове на журито маестро Георги Янков, диригент и музикален специалист и господин Валентин Халваджиев, хореограф България. Арбитри на журиращата комисия бяха господин Вълко Любенов, почетен деятел на културата, режисьор и хореограф, заместник-председател на комисия 6 към Международната организация за фолклор ЮНЕСКО и госпожа Марияна Нуцова, програмен директор на интернет телевизия Еврофолк. Доста поработихме в залата тази година. Вместо по 2 пъти бяха по 4 пъти репетициите в седмица, което си пролича и на сцената. Много труд. Много труд. Кога започнахте подготовката за световния шампионат? Ами още през есента. Започнахме и избрахме програмата, която ще представим.
Костюмите си ги изработваме ние в Ихтиман. Всяка жена, която може да бродира, през зимата се включва интензивно в бродерите. Разбирам ли, че сега Ихтиман очаква резултат? Да, той вече се знае в Ихтиман. Да, съобщен. Доста усилия, доста репетиции, тъй като получихме една голяма награда от фестивала, който се проведе в Китене, Еврофолк, Черно море. И трябваше да защитим достойно наградата, която ни беше дадена там и да се представим подобаващо на световния шампионат. Това е международно жури и се радваме, че ни е оценило точно с този златен медал. Когато избираме да участваме в даден фолклорен фестивал, първата ни цел е точно това да има конкурсен характер. Покажем какво можем и да се видим кой до къде е стигнал и какво трябва още да се направи. Щастлива съм, че успяхме и тази година да вземем медали. Трудно се взимат златни медали. Работим, харесва ни и сме много доволни. Надявам се винаги да са златни. Едно от най-големите отличия в наградната система на Световния шампионат по фолклор е номинацията «Златен Орфей». Носителите на престижната награда получават право за участие и в селекцията за гран-при на шампионата. Журито на 6-то издание на World Folk присъди номинацията на 10 фолклорни състава. Защото това е толкова значим и мащабен фестивал. Участват колективи от толкова страни. Прекрасно е. Това е голяма чест и радост за нас да получим тази награда. Двойна радост за нас е, че фестивалът е за фолклорна музика. С Анастасия смятаме, че съхранението на народните традиции има много важно значение за обединяването на всички страни, на всички народи по пътя към приятелство и дружба в света. Орфей, както се вижда, е изпълнител на многострунен инструмент. Аз също свиря на много струни. Затова за мен това е един вид родствена награда. Това е старинен народен руски инструмент, който се нарича гусла. Гуслите имат хилядолетна история и някога са били много популярни. Днес не са толкова популярни, както преди 2000 години, но броя на изпълнителите расте. Съществуват много родствени инструменти на гуслите при другите народи. Това е жалейка, традиционен инструмент, който е направен от истински рог на крава. Пастирите са свирили на такъв инструмент. Това са традиционни лъжички. При нас в Русия с тези лъжици хората не само се хранят, но както чухте днес, може и да се изпълнява музика. Още един интересен инструмент – трещотка. В самото име е заложено звучението на инструмента – трещи. Това е звонница. Предава не само душата на един руснак, но и звъна на камбаните на нашите храмове. И съзвучието и яркостта на света около нас, именно чрез тези красиви преливащи звънове. В нашата програма бяха представени произведения на съвременни руски композитори, авторски произведения, например, на Константин Шаханов, санкт-петербургски композитор, Вера Городовская, московски композитор и традиционна фолклорна музика. Трябва да отбележим, че източниците, от които черпят тези композитори, се намират в народната музика. Този мелодизъм, тази яркост на интонацията, тембъра на инструментите. Всичко това е заложено от композиторите и ние с Анастасия се постарахме да покажем именно душата на народа и традициите на нашата народна култура. Аранжиментите направихме сами. Леля, но, чтобы я спутенили,
първи път ли участвате точно на този форум? За първи път на това високо ниво. Миналата година бяхме на Европейския шампионат по фолклор. И по-миналата година бяхме в град Кисария на Балканския шампионат по фолклор и в град Велико Търново. Оттам сме започнали, оттам сме тръгнали. По принцип ние се включваме с обработен фолклор, тригласно пеене. Много ни е интересна групата, тъй като нашето родно село Победа, община Долна Митрополия, е създадено от преселници от цяла България и затова и ние сме потомци на различните фолклорни области. Заложихме на това, защото си мислим, че трябва винаги да показваме откъде са тръгнали нашите баби и дядовци, а и това да го завещаем на нашето и деца и внуци. Тази година сме заложили на още 4 носи, така че сега сме 11 жени с 11 различни носи и трите песни са от различни фолклорни области, така че да покажем майсторство не само в пеенето и във визията. Надявам се да е харесвало на всички. Мой малинке, девойче, сватове посрещни, развълнувана се чувствам. Въобще неочаквани високи награди. Много труд ли положихте преди да дойдете тук? Да, разбира се, ако няма труд, няма как да има резултати. Но необходим е и талант, необходим е разбиране в колектива. Преди около 6 години се обособяват като хор, но Красимир Андреев, той е така многогодишен диригент, има желание да развие хоровото изкуство в Бяла Слатина и основава този хор. Ръководството на читалището ни помага, общината Бяла Слатина ни подкрепят. Изпълнихме 3 песни, първата от които е акапелна, танцешма, обработка на Красимир Кондов, един много съвременно мислещ композитор-аранжор. Вокалните формации Ева Квартет, Мистерия на българските гласове популяризират неговото име. Второто беше обработка на композитора Гадуар Виртуоз Любомир Гешковски. А третото е на Красимир Андреев, обработка Ситно хороб. Нашият колектив е почти на 18 години. Изучаем етнографию России, разных... Изучаваме етнографията на Русия, на различните области – Брянска, Рязанска, Орловска. Костюмите си шием сами. Сами бродираме, сами плетем, пеем, танцуваме, свирим.
На чемпионате мы на всех концертах не повторяемся. На шампионата няма да се повторим на нито един концерт. Това е наше собствено условие. Направихме си план да запознаем българският народ колкото се може повече с нашия фолклор. Имаме много собствени аранжировки. Нашите по-големи деца променят, преосмислят старото пеене, така да се каже. Ние правим това много внимателно. Аранжираните песни пеем с други костюми, стилизирани. С тези костюми изпълняваме само древна музика, етнографска, с различни сюжети на игра, интересни са. Маската сме я направили сами. Децата я направиха. Това е маска на козел. Идеята е в това, че в много от нашите руски песни се пее за козли. Това е животно, което не е липсвало в нито едно село. И много смешки са се създавали за него. Много се радваме, че спечелихме номинация Гран При. Огромно благодаря! Видяхте първата част от обзорния филм за шестото издание на Световния шампионат по фолклор World Folk 2016. До края на днешната ни среща остават съвсем малко минути. В тях ще си припомним кои са четирите песни, които участват в класацията ни песен на месец октомври. Козелописан и Шерян на межосана рюкали на межосана рюкали.
ми до ми лево, мамо, що ми до ми лево, Софійското поле, мамо, Софійското поле. Софійското поле, мамо, Софійското поле, Шовські момчики я, мамо, Шовські момчики я. Шовські момчики я, мамо, Шовські момчики я, з белі бене вреці, мамо, з белі бене вреці. З белі бене вреці, мамо, з белі бене вреці, шарені ментета, мамо, шарені ментета. Шарені ментета, мамо, шарені ментета, з черні мустачета, мамо, з черні мустачета. З високі копаці, мамо, з високі копаці, стегнаті опінці, мамо, стегнаті опінці. И така, ако вече сте направили своя избор, гласувайте за песента, която ви допада най-много. Очакваме вашите гласове на телефон 062 62 34 64. Другият вариант е, като ни пишете на адрес град Велико Търново, 5004, кодът на Старата столица, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Третият вариант за връзка с нас е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да ви кажа довиждане. До следващия път. Бъдете с нас и тогава, за да видите втората част от филма за световния шампионат.